Здравейте, мили мои! Темата на гаданието днес ще бъде какво ме очаква през месец февруари. Без значение кога попаднете на това гадание, то ще бъде валидно за вас, тъй като гаданието е общо. Имайте предвид, че информацията няма да бъде валидна на 100% за всеки един от вас. Трябва да извлечете тази информация, която усетите за ваша. Излизам от едно лично гадание и още съм в енергията на картите, затова реших да се включа и да пусна видео с едно общо гадание за месец февруари. Това са любимите ми карти Ленорман. С които ще направим гаданието. Тъй като повечето, които ме гледат, са дами, за гаданието ще използвам основен сигнификатор дама. Нареждам хубаво картите. Това, което мога да кажа за вас е... това, което виждам първоначално е, имате някакви хора, които са в работата ви, които ви правят номера. Гледайте да не се предоверявате на тези хора. Картите ви казват, че имате силен съюзник, който е в работата и който дори да има някаква конкретна ситуация, той би ви помогнал и би застанал зад вас. Това, което виждам е партньор. За някои от вас ще е валидно, за други не. Едни от вас нямат партньор или партньора в момента е на път, някъде е заминал. Това, което виждам и още е, може би наскоро, не обръщате много внимание на вашето здраве. Някак си го неглижирате, гледайте да се фокусирате върху него, защото все пак това тяло ще ви е дълго време с вас и трябва да сте достатъчно отговорни, за да го запазите, за да имате добро здравословно състояние. Може и наскоро да сте претърпяли някакъв вирус, ама много бързо сте излезли от него. Нека да започнем с гледането. Имате някаква загуба, по някакво съобщение. Картите казват, че напразно се притеснявате. Това съобщение, чакали сте някакво съобщение, това съобщение няма да дойде към вас, но напразно очаквате тази информация. Наистина, за добро е, че сте загубили това съобщение и че това съобщение няма да дойде към вас. Ще получите подарък. По-скоро нещо, което е за красота, така го виждам, но ще бъде към средата на февруари. Нещо хубаво ще ви зарадва. Може и да получите и някаква сума от вашето семейство, тук сума с пари от вашето семейство, нещо да иска да ви купят, да ви подарят. Може дори скоро да имате рожден ден. Това, което виждаме, е такъв подарък ще получите към средата на февруари. Може да искате да купувате някакъв имот, но картите ви съветват, че трябва да сте много разумни при закупуването на имоти, да гледате добре договора, да се консултирате с адекватни хора, които ще ви помогнат при покупко-продажбата. Ако въобще искате да купувате дом, искате да купувате имот, виждам такава нагласа при вас. Казах за дом, за купуването на дом, но има възможност да има проблеми по този път на покупко-продажба или това може да е карта свързана с някакъв край на някакъв проект, който сте мислили в главата. Картите казват и тук за добро е този проект. За добро е, че няма да се осъществи. Гледайте да нямате огризение на съвестта. Надявали сте се на нещо, но пък и някак си се вините, виждам тук. Гледайте да нямате огризение на съвестта. Късно вечер мислите за човек, който може би е по-скоро близък
на вашето семейство, може да е близко около вашия дом. Този човек не е много достоен, това, което виждам. Не ви е много добър приятел. От време на време ви помага за някакви неща. Наистина, виждам го, че е близък на вашето семейство. Гледайте да не се предоверявате на този човек. Това, което ви казах, ще имате някакъв приятел или колега, човек, на който може да разчитате в работен план, който ви е гръб в някакви ситуации с тук някакви лисици. Ако някой ви прави номера, този човек ще застане зад вас, има сериозен гръб, стабилен е, може би това е ваш шеф или колега, колежка, с която вие работите, но на този човек може да му се доверите, може и съответно да му се доверите и за лични неща, свързани с вашия живот, защото този човек е достатъчно достоен. Това беше от мен. Благодарим на картите.